Да, просто хора, аз съм анонимния и започнахме UFC 2. Това ни е втория матч и смятам, че ще ме победят, защото все още съм много слаб. Ако ви хареса играта, моля, пишете коментари да продължа да снимам на нея. Защото все още нямам абонати, което не е много хубаво, защото бих искал много абонати. Вижте какво го правя. Направо го разцепвам и последен удар. Това мога ли да го бия направо? Е така. Така. И скоро ще го победим. Скоро. Вече го победихме, дами и господа. И това ни е първата победа. Все пак първа победа, още сме в началото и е лесно, но после става все по-трудно и по-трудно, така че не знам какво ще стане до тук. И като гледате как ме мачкат, ето, видяхте какво стана тук. Ето, почнах се атаките, ето го хубавия матч и вижте как го ударих само. И той падна, нали, уж от цяла кръв и го свалих на 0, почти, нали, на 0. И да ви кажа за клипа с Ангел Геймър, The Gamer BG, Ангел Геймър BG, че може много да се забави, но бъдете търпеливи, защото още нали, нямаме план как да го направим. Не, всъщност не план, такова. Още не съм си инсталирала играта, която обещах да снимам. Надявам се да победя, защото ми е първата битка, която ми е официална, нали? Другата беше тренировка. И може и да, нали, да не съм много добър за тази игра, но се старая да ви харесва, което е много добре, защото малко хора биха го направили по приятен начин. Ето, вижте какво направих само. Как го ударих, той направо падна. И вижте как се радвам, като пълен тапак. Но, пак казвам, искам абонати. Както искам и абонати на Ангел Геймър BG. Защото е много важно. И разбира се, не на последно място, смятам да инсталирам нови игри, които нали, да снимам и да ви показвам. Естествено, нали. Колко добре може да се игра, колко добре може да играя. Нали, да ви е на вас интересно. Пак напомням, за вас да е интересно. Сега почваме втората битка. Да видим дали ще победим. Добре, много хубаво удари първоначални. Охо, какъв удар само. Който го разклати направо. И почваме да го налагаме с една и съща и вече го победихме. Беше лесно с тези хватки. Да. Да видим дали третата битка ще е сполучлива.
И така сега ще отваряме пак. Да видим какво ще ни спадне. Да видим какво ще ни спадне сега от този пак. Ако се отворя, нали? Нещо. Добре, хора, сега започваме една битка, която има такива челенджи, които трябва да ги минаваш. Печелиш пари от тях. Това е сега първият челендж с нов герой, който е много добър. Не за мен е много добър, не знам за вас. Но виждате как го мачкам с един-два удара и е на земята. Ох, как ме удара този. Тръга да ме хваща, добре. Но аз се измъкнах отново, естествено. Ако не се измъкна. Но ако ви е скучно, моля пишете коментари. Охо, какъв ретник само. Погледнете. Направо го отрепах. И този герой смятам да си го купя. Защото изглежда много силен. Има много добри хватки. Ето първият челендж, вторият челендж. Третия още не съм го направил, но и него ще го направя. Сега другата битка, която също е за Silver Pack. И ми отварят нови хватки, които са много силни. Така, сега ще се бием срещу някакъв негър. И бая черен негър, който едва му се вижда. Ох, ауджо бе. Ядка. Ох. И така. Ох. Смятам да го поведа този и да спирам с клиповете. Нали за днес, защото днес бая клипове качих. Все пак тия 3 клипа не са малко. Ето, на телефона. Много яко. Охо е. Как удря този идиотин. Ох. Стига е. Няма да ме прехвърлиш. Идиот. Туф. Чак този крак. Видяхте ли го? Този крак. Все пак ще го пусна в действие. Ох. Ето го. Пак безсмисления ми крак. Сега вече ще има прехвърляне. Вижте. Видяхте ли какво прехвърляне само и този го бих. Остават още 3. И приключваме с клипа за днес. И така. Добре. Този става все по-силен, нали? Обаче не се притеснявам, защото и на мен много силни хватки ми отключват, които са много такива добри за бой. И право то ще го щупа. Обещавам ви. Ох, как почва ми бъгва телефона. Ето го този крак отново. Прочутия ми крак, който със всеки нокаутирам. Ето го този юмрук, който никога не целвам. Ето го пак този крак, който бая тегли. 900 кръв. Това хич не е малко, дами и господа. Сега ще пусна и летящ коляното. Трас. Обаче не го ударих. Не знам трудно защо. Ето пак крака ми. Задния ми крак. И така. Този много упорито копеле, което ще го смачкам естествено. Трас, айде. Видяхте ли това коляно? И този го бих, да. И клипа стана над 10 минути.
Но хубавите неща нямат граници. Хе, все пак. Дано ви хареса, наистина. Дано ви хареса и да се абонирате за мен. И някакъв баясилен ми изглежда. Баях я отивам да му свалям. И не знам дали ще успея все пак. Той пломба 6000. Трябва да му свалям. Няма да успеем скоро. Все пак това е бая кръв, която много трудно би свалила. Особено от този. Вижте какво премятане прави тук. И тук му свали 2000 кръв, което е много добре. Ето колко хода тук 400. То да ме пусне, защото ще яде токати. Ето отново вземи този токат. Вземи този добре. Сега ще го измъчваме, дами господа, не. Няма да успеем да стигнем до измъчване, но май ще го спалим. Да видим дали ще го спалим. Още един удар само остава и това дали ще го преметне, не. Но да видим дали подключия ми крак ще го пусна в действие. Да, ето го! Ето го! И това вече е препарация. Вижте само какъв удар. Колко силен удар и колко бързо го... колко бързо го победих. Макар че беше много кръв. И сега това е последния, мисля. Който е. И сега ставам най-силния. Да, това е последния. Вижте с колко кръв съм аз и той. Няма сваляне. Поне аз така мисля, но за 2 минути ще се опитам да го сваля. Бих, че го изтървам, значи. Много е трудно, много. И този крак. И тези крака са песни неговите, защото вижте по колко хилт свалят. Все пак това не е малко. Гледайте какво става. 5000 кръв. Много кръв свали, дами и господа. Той вече сега като го преметна и няма да може да стане повече. Поне така мисля. Не се получи. Го преметнах, но имам някаква нова атака, която може да използваме. Охо! Какво коляно само, вижте! Вижте какво коляно. Оставих го на колене направо. И отново победих. Това е важното, че 5 пъти подред или 4 побеждавам. И това беше от мен. Аз съм анонимния. Приятно гледане. Чао!